От цялата Южна Америка, Бразилия, Аржентина, от там всичките затворници са ги карали долу в Ушуая. И те са построили всъщност този град. Това се намира на 90 км от Игуасу се намира. Който град всъщност е атракцията там, последния град на Земята. Протока Дрейк, най-опасното място на Земята. Там се събират 3 океана. Всеки със своята температура, със своето различна температура, различна соленост, различни течения. И там напрекъснато е между 7 и 15 метра вълните. Първоначално се повръща с пликчета, защото е интелигентна работа. Вържи си едно пликче, сложи си го. Обаче в един момент няма пликче, няма нищо и започва такова клатене. Ние сме българо-пирато, сме пирати с тази малка лодка и в това. И един ми каза, Феде, на техния такъв лодкар, каза, че нашата лодка била за Средиземно море, а не за Ледовития океан, защото там е доста сурово и трябва да имаш сърце като лад топла, за да правиш тия работи. А ние си имаме флот. Аз на малката лодка съм сложил знамето, испанското, българското, СВ.